Някога мисля ли сте, че е възможно да следваме Бога, ако Святия Дух не беше с нас, в нас? Боже, не си мисля точно за това. Не мога да се движа с Христос и след Христос, ако Святия Дух не е с мен. Не мога да го последвам. Не мога да бъда там, където е Той, ако Духа не е в мен. Ако мога да говоря за скорости, да следвам Христос с Неговата скорост, е възможно само чрез Святия Дух. И ако продължим да мислим в тази тема, колко много ще се губим и ще се изкупваме, ако Святия Дух не ни води, ако Той не ни направлява. Бог не внушава страх и не дава страх на своя народ, но наистина страшно, ако сме отделени от Святия Дух. И ако човек истински се бои от Господа и желая наистина да му оказва на всичко, той би се боял да остане без Святия Дух. Дори целият свят да го напусне. Въпросът е Святия Дух да не те напусне. Okay. Но няма как целият свят да те напусне, защото винаги ще има някой друг, който също ще следва Духа и ще сподели същата вяра като твоя. Така е. Илия се изправи и каза: Господи, ето аз останах сам. Бог каза: не си сам. Има още 7000 като теб. Нещо повече. Имаше скрити 100 пророка. Две пещери по 50 пророка бяха скрити. Въпросът не е да измерим помазанието на онези 100-те с помазанието на Илия. Въпросът е, че също имаха. Бог също им даваше от Духа си да разбират, да имат откровение, да пророкуват. Знаете, че Стария Съвет пророците до едно време бяха наричани гледачите на Господа. Но поради това, че света толкова много се изврати и се напълни с толкова много сатанински служители, сега когато кажем гледачи, знаем за какво става въпрос, че не става въпрос за Божия служител. Четем Словото на Бога, 1 Коринтияни 14:4. Днес ще говорим за нашия вътрешен човек, за нашето поклонение и благодарност към Бога. Ще говорим малко за кръщението на Святия Дух. Една посока, която понякога не гледаме, но трябва да си даваме сметка. Който говори на непознат език, назидава себе си, а който пророкува, назидава църквата. Виждаме два вида строеж. Виждаме личен строеж, виждаме строеж, който е свързан с църквата. Има индивидуално изграждане, има, как да кажа, групово изграждане. Изграждането ни като семейство на Бога, като храм на Бога, като невяста на Бога, като армия на Бога, като изкусно творение на Бога, като тяло Христово. Има толкова много измерения на градежа. Също се разбираме ли какво значи човек да се изгражда. В Духа. Какво означава всичко това? Значи, за да има растеж, трябва да има нещо, да има неща, които слагаш. Някои са едно в друго, други са едно до друго. И ти го изграждаш, ти го издигаш. Ние растем хоризонтално, растем вертикално.
растем хоризонтално. Изграждаме връзки помежду си, как растем нагоре. Изграждаме връзки с Бога. Добре, как избира този крадеж? Просто научаваме определени доктрини и учения на Бога или строежа голямата си степен и свързан с изграждане на характера и изграждане на способности. Ние не можем да изключим едното от другото. Ако знам християни, които твърде много говорят за характера, те са се влюбили в тази тема, аз също обичам темата за характера, но едно от най-пренебрегването е изграждането на капацитет. Сега много се говори покрай Европейския съюз, неговите програми и търсенето на хора, които могат не само да ги правят, но да ги изпълняват. Все за това се говори. Изграждане на капацитет. Придобиване на капацитет. Добре, не е ли точно в ходенето в дарове, в дарби, в използването на Божите способности и умения в живота, не показва ли това докъде характерът ни е пораснал в Бога? Не може просто с твоя толкова благ и добър характер да се затвориш вкъщи и да кажеш, аз имам един чудесен характер. Характерът се показва в битка. Характерът се показва в това да назидаваш другите, да се страдаваш в техните неща, да се грижиш за тях. Това се вижда характер. Аз характера не мога да го видя в това, че някой ми се усмихва, ръката му е топла, здравиства се с мен, прегръща ме нежно. Някой ме целува, дали? Нали видяхте характера на апостолите, когато още духа не беше даден? И там от градината, когато дойдоха войниците да арестуват Христос, всички показаха страхотния характер. Изчезнаха. Дето казват направо, яко дим просто. Даже един си целува. Какъв характер, Боже. Значи ти го целува и го предаш, бе. Аз пак ще го кажа едно. За мен фактите говорят много добре за характера. Най-смелият, който се осмели да влезе в двора на първосвещеника, беше Иван, който водеше със себе си Петър. Аз те казвам, че това е причината Иван да не види физическа смърт. Но той показа най-много характера в случая. Матей 7:24. И тъй всеки, който чуе тези мои думи и ги изпълнява, ще се оприличи на разумен човек, който е построил къщата си на кадара. Аз може би знаят това, ще покажа тези, които не го знаят. Преди доста време, годината не си спомням, забравя се ме. Когато първите заселници дошли на остров Манхатън, купили земята от местните за $12. Една от причините е толкова висок стръже, че също с Манхатън представлява една голяма скала, на която е възможно да строиш високи сгради. Ако наистина живота не се строи върху канарата Христос, ще може да се строи добре, ще може да се строи стабилно. Въпросът е следният. Отговорност на служителите е да строят правилно, с правилните материали в църквата. А твоя лична отговорност е какво ще слагаш,
какво, с какво ще градиш в личен план пред Бога. Павел всъщност казва на Коринската църква, че след като е градил злато, сребро и диаманти, след неговото заминаване е много важно, когато то отсъства, какво другите служители крадат там. В личен план много е важно каква духовна храна приемаш. Какво изпираш. Когато идваш на църква, може би, не искам да кажа, че това е неприятният момент, но менюто е такова, каквото е. Но когато се прибереш вкъщи, си някъде, ти избираш на каква тема да слушаш и от кого да слушаш, какво да слушаш. Понякога има брати и сестри, които искат те да кажат какво да бъде видето, но колкото и да желаем по някакъв път да бъде точно такова, каквото ви искате, въпросът е, че както вие ходите по-духовна власт, така и Божиите служители ходят по-духовна власт. И каквото властта отгоре нареди, това се случва. Времето в момента че има моменти, в които коментирате и не са планирали някои неща, които може би са отговаряли на някои наши прищявки. В момента, в който решавате да ни изпълнят прищявките, се оказва, че повече командния състав е знал друга заповед. И командира, колкото иска да направи нещо за нас в момента, той не може да направи, защото вече е получил от по-високо място заповед. Надявам се да го разбирате всичко това. Как разбирате словото, понеже го разградеш, че Исус е крайъгълния камък? Какво значи един камък да е крайъгълен? На кой камък се казва крайъгълен? Който стои във ъгъла или който е основополагащ? А възможно ли да бъде емоционално полагаш, хем да държи ъглите? Исус е точно така канал. В Петера ще чуете едно слово, в което се казва, и апостол чрез Божията благодат нарежда и заповядва на църквата, те не излизат извън рамките на написаното. И казва всичко очертано от написаното и всъщност от това не трябва да си излиза. И излизането извън крайъгълния камък означава, че тази част строена извън основата, Христос като канара, тя ще пропадне. Не искам да спекулирам с варианти, но ми се струва, че има няколко категории. Че една част хората са построили живота си върху, не върху канарата Христос, а върху пясък, върху вълшивата Христос. Други имат истинни вярвания, които са основани върху канарата Христос, но има някои неща, някои идеи дошли отвън от света, които са ми харесали и те представляват точно построил се нещо на канара и една друга барака върху песък. Или някаква пристройка или нещо друго, което ще се пада. Всичко остава извън това ще пада. И остава една последна отговорност. Това, което се гради, да е добро. Да е правилният материал. Спомням се едно земетресение в азиатската част на Турция, преди доста време, което хиляди хора починаха. Една от причините, че вместо се ползва строителен пясък, в изградите беше ползван пясък изварен от полето, който не беше с
добри структурни качества. И всичко рухна. Това добро, това добро, до една съставка в свързващия елемент, която не беше правилната, беше причина всичко да рухне. Може имаш най-добрия цемент, но ако нямаш и добрия пясък, не можеш да правиш добро свързваща смес. Ако говорим в този план. Добре. Отново четем, това слово четохме предния път, нататъчно обяснение. Четем послание на Юда 20 стих. Юда 20 стих. Понеже основната тема е за Святия Дух, трябва да кажем и следното. Вие възлюбени, колко често се казва словото възлюбени? Да. Като назидавате себе си във вашата пресвята вяра и се молите на Святия Дух. В книгите знаете ли как пишат някои работи? Желанието на Исус за вас е да бъдете кръстени в Святия Дух. Аз не почета така. Аз чета така. Заповедта на Христос към църквата е всички, които искат да се наричат християни и да се кръстят от Святия Дух. В Новия Завет, който Христос е сключил с всеки един от нас и с църквата, няма избирателни неща. Това за мен, това за теб. Няма. Всичко е заповед. А ако има нещо свързано с избор, е нещо, което Бог раздава на всеки. Да кажем, както говорим за дарбите. Бог раздава дарбите чрез духа си, както му е угодно. Но това е Божия избор, това не е нашия избор. В този смисъл, в Новия Завет, няма казани неща от Христос или от апостолите в частност, което да има препоръчителен характер. Изключение правят някои културни забележки към определени църкви. Някои от наредбите свързани с начина на облекло, и отношението между мъжа и жената са направени в части коментари, които са свързани с определения регион и историческо място и значение на нещата. Ако видите нещо такова, което е писано само в едно послание, а на другите послания му няма, ние няма как да го приемем като заповед. Той е не говоря за заповед от Бога за конкретна църква. Но ако говоря за нещо, което се среща повече от веднъж, ние вече говорим за заповед, което е заповед от Христос към Неговата църква. Мисля, че това трябва да е ясно, защото някои служители, не знам как ми се умориха да обясняват как жените не трябвало да проповядат в църква. И също тя едва не трябва да служат в църква. А историята на църквата има не просто служителки на Бога, има диаконици, има пастирски жени, пастирши, има и апостоли. Има и пророци, има всякакви. Целият е пълсон.
Между всички 20, около 22 апостоли споменати в тази сър, една немалка част са живи. Дано тази тема. Виждате ли колко много църквата, ще отворя скоби, колко много църквата се занимава с неща, с които изобщо не трябва да се занимава. Жените ли, мъжете ли? И като ти в небето, те ще са питали, ти жена ли си? Той Петър си мислил, че излишниците не трябва да получат Святия Дух. Ама и не трябва да бъдат кръстени, защото да не познат Христос едва ли не. Обаче, когато Бог ги издал с духа си, той казва, ама нещо пречи ли от тази вода да се кръстят това? Нещо, да се кръстят тези хора си. Али не ги кръщава хората, те че хората са получили духа на Бога, али не ги кръщава. И не можеш да видиш помазанието на Бога в една жена да кажеш, Огърничи са, сестра. Сви сифонията към небето, свия. И те изема толкова много от Бога, защото има мъже, които ще бъдат засрани. Това няма нищо общо в семейните отношения, където мъжът трябва да бъде глава на семейство. Ама. Аз се съявявам адвокат на сестрите и на нашите скъпицени жени и момичета, дъщери. Не си купете време да слушате. Така, нека да се покланяме на Господа с духа си. 1 Коринтияни 14, 16 и 17 стих. Иначе, ако славословиш с духа си, как ще рече амин на твоето благодарение? Какво? Какво правиш, когато се молиш в духа? Тоест, когато се молиш на език. Ти какво правиш? Това го казвам няколко пъти, но аз много е така искам да го подчертая това. Благодарение. Не само казване на тайни, не само ходатайство. Когато се молиш на език, благодариш. И то благодариш по най-добрия възможен начин на Бога. Вие може ли да извадите от благодарността, която имате към Бога, хвалата си към Бога? Вашата благодарност към Бога лишена ли е от хвалата ви към Бога? Или тя съдържа хвала към Бога? Добре, има ли похвалване на Бога, когато благодариш? Или ти му благодариш без да го хвалиш? Благодаря ти толкова добър човек, такива работи, хубави да правиш. Опа, ти си ги направил, но не се чувствай похвален. Защото някои християни така просто ги лежат с нощ, така ги отделят. Хваление, благодарение, поклонение. Те просто ги разделят. Това всичко заедно се случва. Любовта, вярата, поклонението, благодарността, хвалата. Не ли са ли преживяват заедно? Абсолютно. Ви представяте ли се една обикновена манджа? Аз не съм готвач, защото не умея да готвя. Ако всичките съставки по-отделно ми ги сложи моята съпруга на нас, така сега. Ящо и смеси си ги в устата и ги върте. Просто няма как да знаете. Така, как еди кой си, който не, ще рече амин на твоето благодарение. Онзи, който е в положението на простите, като не знае какво или що говориш. 17 стих. Защото ти наистина благодариш добре, когато се молиш на език, когато се молиш в духа, но другият не се наситава. Смисълът ще покажа простичко. Когато сме си събрали, се изграждаме заедно.
а не самостоятелно. Когато сме сами, се изграждаме индивидуално. Бог не разрешава да се изгражда сам в присъствието на други вярващи. Когато си събран с други християни, ти трябва да участваш в общият строеж. Затова, като съберем на молитва, на църква или нещо, ние се съгласяваме с една обща молитва. Или когато се молим за едно и също нещо. Защото ходатайството също е крадеж, общ крадеж. Не може и ти да по едно също време да се моли за главата си, друг се моли за крака си, третия се моли за нещо друго, То ти може да си го направим вкъща си. Като виждаш на църква, слушаш словото на Бога, едно слово слушаш. Ако всички почнем сега да си проповядаме, сега ти почне да проповядаме, всички ти тук почнем да си проповядаме. Какво ще стане? Стане на Орелия. Един баща се отделил за 5 часа да се моли на език. Сенът му бил болен. 5 часа се молил на език. Когато отишъл до леглото на сена си и сложил ръцете си, той бил изцелен. Не казвам, че трябва да се молиш 5 часа, за да се получи определено. Той се е молил толкова, колкото духа му е го е водил с цел. Добре, защото причината да се моли определено време, да ви казвам вече часове и минути, времето е толкова, колкото да получиш толкова от духа и да се изпълниш толкова от духа, че да бъде посрещната нуждата. Да не говорим за капацитет, способност да съдържаш от Бога повече и повече. Примерно, да се молиш и някой да бъде възкресен, ще трябва доста да си полен с Бога. Не с доктринални знания по отношение на възкресение. Да. Значи, изпълнението с Бога има и количеството изпълнение. Количеството? Да. Това ли искаш да кажеш? Да. Защото казвам, да си изпълнен повече със Бога. Ами, аз се въздържа друго. Значи, има усещане за количество, но по-скоро трябва да говорим за степен или ниво на изпълнение. Защото ако говорим с количество и ако въведем някаква мярка, тя няма нито да е библейска, нито точно. Затова значи може би по-правилно да кажем изпълнението с по-голяма степен. Или на по-високо ниво. Има усещане за количество. Но това ще обърка хората. По-добре да правим с степен. И затова хората казват повече, но имат предвид да са пораснали повече. Значи, ако говорим, може би за понятията за растеж са по-точни. Затова словото казва, говори за деца, говори за младежи, говори за бащи, на други места говори за настойници, на други места говори за бащи на вярата. Които показват различна степен. Може би едно от нещата, които лошо повляха на църквата, като църква изобщо, не на нашата частност, но изобщо, че и това дойде между другото от Запада или не от Исток, въпреки че днес църквите са по-големи, дойде това, че винаги ако има нещо качествено,
ще има своето количествено измерение. Но както четох придавахме примери дори, църкви на много ли, т.е. служители, пастируващи огромни църкви, имат доста сериозни проблеми. Аз познавам, поне знам за две или три много големи църкви, огромни църкви, дори едната може би най-голямата църква в Съединените щати. Въпреки, че посещават над 30 000, може би повече хора посещават, трябва да ви кажа, че има голям дефицит на истината вече. Че не се проповядва слово. Не се проповядва за крях в църквата изобщо там. И във всички интервюта, понеже този пастир е много известен, и където да го канят, той изобщо дори думата грях не използва вече. Пастор, всички са щастливи, всички са добре, се чувстваш прекрасно, да си успял, да се справя с нещата в живота. Тук въпросът с жертвата, в това, че ще минаваш през скърби, през трудности, това защо не се говори, това е абсолютно забранена тема. Това не се говори абсолютно. Така че... Ами, означава ли, че Христос не е Божия син, предположение, че по едно време всичките си тръгнаха от него? Почти. Стават всички в един момент си тръгват. Накрая остава си на 12 там на кръпината. Има да дори който го, естествено са го обичали. Остава с тях и те си тръгват в един момент. Исус изведнъж сам с едни войници и там свещеници, които просто само искат да го убият. Но няма да кажем като един пастир по нашите земи, който се събира с семейството си, това е много голямо семейство. Казвам, няма нужда други хора да идват. Не, достатъчно нашето семейство тук. Ние не държим да идват хора при нас и такива места. Което си... Как се спасат хората? Бог, вижте, Бог не е в тези двете крайности. Аз вярвам следното, че ако живеем Божията воля и наистина ходим пълни със Святия Дух, ще се случва това, което трябва да се случва. Ще се спасяват тези, които трябва да се спасяват. Ще идват тези, които трябва да идват. И ще си отиват тези, които трябва да си отиват. Разбирате ли, аз така го разбирам, така го знам. Изобщо не визирам конкретно църквата, нито казвам себе си след като някой е излязъл от тук. Той е лош човек или има проблем. Не казвам това. Нищо не казвам. Нищо, нямам право да казвам нищо. Даже нямам право да чувствам нищо по този въпрос. Не мисля за тези неща. Мисля си, кое, какво Бог иска от мен лично. Това си мисля аз. Защото после ще си мисли за този човек, за този човек, че изпадаш в чувства. Почваш да чувстваш разни неща. Почваш да се връщат едни стари чувства. Стари отношения, кой какво бил казал, кой какво бил направил, аз тук ли бях, той ли беше прав, какво стана? Мъка, болка, не нужда. Затова Павел има, казва нещо много хубаво. За Света Брата. Точно да. Задно тук хора назад, продължавам напред. С когото трябва Бог ще те събира. С когото трябва Бог ще те разделя. Това, че те разделя, не значи, че други е лъжа. Просто той не е част от твоя път пред Бога. Не. Какво? Върнава да не би да не е пошел на небето, предположение, че се раздели с това. Не. И служението на Върнава беше успешно, и служението на Павел беше успешно. Сега, че на Павел е било по-успешно, да кажем, в нашите очи. Ама знаете ли, да се окажеш, че служението на Върнава е било по-успешно в определени моменти, отколко на Павел. Кой може да го каже? Само един Павел може да го каже. Сега някой може да цитирате да кажете, ама пише за Павел, че бил най-превъзходен от апостолите за едно. Първо Коринтияни 14:5. Желал бих всички вие да говорите езици.
Тука, сега не искам като един брат, който казва, същия накрава едно, две, три, четири, но братя си тук се говори за даване. А не да го може да не говори на езици. Тук от първото четвърти стих се говори за дарби на Светията. Няма много, аз не съм срещал много християни, които ме дарят говорене на много езици. Не съм много. Повечето говорят само езика, който са получили, който са били кръстени. Но като дарба не познавам много. Люди пророкуват, тълкуват, говорят за дарба. Марк 16:17, с това ще свършим, ще завършим. Марк 16:17. И тези знамения ще продължават повярването. Няма ограничения. Тук са всички повярвания. Моля, не се вече изгонят, нови езици ще говорят. Тук. Брати и сестри, това касае всички повярвания. Добре, има ли проблем за вас, че никой не сте практикували изгонване на демони? Как се справите с този въпрос? Никога не сте са молили да бъдете изгонвате духа, кажа. Как се справите с този въпрос? Как гледате? Айде, как се справите, как гледате на този въпрос? Исус казва, че естественото нещо, което ще продължава повярването на съслужата. Но большинството християни не смеят дори да се помислят на тази. Дори да видят скачаш демон до тях, няма предприемат никаква мярка спрямо него. Ако ги караш да вярват, всяка други работа, че вярват в Божието Слово, но тази част има се, те ще кажат, има се служители, нека те да се молят. Не са ли всички служители? Добре, ако влезе някой във вас, прямо забрави се вратата в причина. И влезе човек, който не е камен, не е желан, който е опасен. Тоест, установи сте, че е опасен. Вие какво ще направите? Ще кажеш, той е във двора, аз се заключвам вкъщи. Той е вкъщи, аз се заключвам в следващата стая. Те ли ще прави? Това ще прави. Няма ли да се опитате да го сгоните този човек? Ами ако това въоръжение е опасен. Обаче в царството на Бога ти си по-въоръжен. Ще си по-опасен за дявола. Обаче ти не спреш да си ползваш мишки. Знаете ли, кои са най-големите кражби? И кое най-много се краде в този свят, знаете? Какво най-много се краде? Аз ще ви кажа. Не, аз не искам да разбера какво най-много се краде. Не, нито злато, нито сребро, нито коли, нито жилище. Не. То просто ми дойде свише това. Най-много се краде Божието Слово от сърцата на вярващите. Това най-много се краде. Чуят нещо от Бога и след това го забравят. Вярно е, да. Това е най-масовата, най-проталната кражба, която се извършва всеки ден. Момента, в който лишиш себе си от Словото на Бога, се открадва и това, което в момента е. Не казвам, че всичко се взема наведнъж, но се извършва масова кражба. Масови обеди извършва дяло. Т.е. това казва Словото. Той е дошъл да открадне. Нали, освен да открадне да погуби, но той е дошъл да открадне.
Какво ще направите, когато дявола се опитва да открадне Словото на Бога от вас? Се опитам да говоря. Словото казва съпротиви се. Но ще успееш да се съпротивиш добре, ако ти самия не се изпълваш и не се пълни със Словото на Бога. Не се храни със Словото на Бога. Няма как. Ти няма нито да имаш сила, а в един момент ще има какво да пазиш. Така, какво ти свидетелство? Може да се победате или нужда?